Мисля, че го виждам, мисля, че да го видите всеки момент и вие. Това е купата на УЕФА Шампионска лига. Моля за вашите бурни аплодисменти. Трофеят пристига в Бургас. Ето го и него. Дългоочакваният момент настъпи. Купата е в Бургас. Позволете ми да поканя на официалното откриване и нашите гости, господин Златко Янков, господин Георги Димов и господин Стефан Гоцин. Моля за вашите аплодисменти. Господин Димов, какво е усещането да сте пред купата? Какво е вашето впечатление като официален представител на Unicredit Bullbank за България? За мен, както и за вас, е голямо вълнение да съм пред този трофей. Аз смятам, че естественият път на този трофей беше град Бургас, тъй като нашия град е най-доброто място за живеене. През тази година нашия град беше одобрен за градът с най-добра спортна инфраструктура. Искам да използвам възможността да благодаря на община Бургас, това число на господин кмета Николов, който създаде условия, за да можем да проведем това мероприятие. Господин Стойчев е тук, заместник кмета, който представлява общината, ако обича също да дойде. Заповядайте. Благодаря ви, господин Димов. Бих искал да попитам господин Гоцин, който освен банкер е и бивш футболист, спортист. Какво е усещането да се докоснете доблизо до толкова престижен трофей? Какво е усещането да го посрещнете в родния си град? И какво е усещането да бъдете представител на институцията, която единствено в България може да донесе такова преживяване за своите клиенти и партньори? Уважаеми си граждани, уважаеми господин Янков, за мен е изключително чест да ви приветствам с добре дошли на обиколката на купата на УЕФА Шампионска лига, която е в Бургас благодарение на Unicredit. Тази ни позиция на първо място потвърждава нашето желание да сме близо до вас, гражданите на Бургас, да сме част от положителните емоции във вашето ежедневие и така непогрешимо, лесно да правим банкирането с нас и да продължим да бъдем вашия финансов партньор. Аз определено се вълнувам, защото аз наистина съм бив спортист, само че волейболист. И зная какво е усещането да излезеш пред публика. А господин Янков знае със сигурност много по-добре какво е усещането да играеш за най-големите трофеи, включително и за Шампионската лига. И нека заедно да си помечтаем, може би един ден отбор от Бургас или пък поне наши таланти отново да играят за този най-престижен трофей. Пожелавам ви приятни емоции с това незабравимо събитие. Благодаря ви. Бих искал да попитам господин Янков, който също има опит в груповата фаза на УЕФА Шампионска лига с отбора на Бешикташ. Бих искал да го попитам, тъй като днес очакваме в публиката да видим доста млади момчета и момичета, които може би са пък следващите надежди на клубните отбори на Европа, а и на националния отбор. От една страна как се чувствате вие, от друга страна близо до трофея, от друга страна какво бихте казали на тези млади хора, които един ден също биха пожелали, може би, да се докоснат до трофея, но вече като победители и като шампиони. Какво бихте казали на тях? Здравейте на всички. Бих казал на нашите футболисти, които според мен имат огромен талант, но трябва да им се даде възможност, за да могат да го развият. Пожелавам да един ден да играят, както аз съм играл в Шампионска лига през 1997 година с отбора на Бешикташ, заедно с Байер Мюнхен, Гьотеборг и ПСЖ. Пожелавам ви още
един ден също и те да участват, да усетят това огромно преживяване. Пожелавам успех на всички.